Евангелието на Лука, глава 8. Ще прочитеме две истории, които са свързани една с друго. Евангелието на Лука, глава 8, стих 19 до 25. И дойдоха при него майка му и братята му, но поради множеството не можеха да се прибежат до него. И го известиха майка ти и братята ти стоят вън и искат да те видят. А той му отговори, моята майка и моите братя са тези, които слушат Божието Слово и го изпълняват. А в един от тези дни той влезе в една ладия с учениците си и им каза да отминем на отсрещната страна на езерото. И отплаваха. И като плаваха, той заспа. И на езерото се надигна буреносен вятър и вълните ги заплашваха така, че бяха в опасност. И дойдоха, разбудиха го и казаха, наставнико, наставнико, загиваме. А той се събуди и смъмра вятъра и развълнуваната вода и те се успокоиха и настана тишина. Исус им каза, къде е вярата ви? А те оплашени се чудиха и си казваха един на друг, кой ли ще е този, който заповядва на ветровете и водата и те му се покоряват. Благодаря благословено Божието Слово. Може да седнете, мили братя и сестри. В глава 8 имаме серия от а, притчи и истории на, на Исус, които той обяснява смисъла на своето си служение. А, сигурно повечето от вас знаят притчата за сияча. И притчата на сияча, освен всичко, което казва за семето, за почвата, говори, че има едно разделение, че има една група хора, на които Божиите тайни ще бъдат изявени и това са хората, които отиват при Исус и искат да слушат, да им разясни нещата, но има и друга група хора, които просто слушат, просто им е интересно, но няма промяна в живота им. Исус казва, те ще слушат и няма да разбират. Ще гледат и няма да виждат. И просто ще бъде като един блокаж в тях. Тъп, един вид създава едно разделение. Две групи хора. На ще се откриват тайните, на другите нямат. Историята, която прочетахме преди малко, Исус продължава да получава и при него идва мама с братята му. В Евангелието на Марка ни се казва, че Исус е обвинен, че има зъл дух, че че е луд, че има бяс за нещата, които той говори. И най-вероятно идват да го прибират, да не му се подиграват. И текста ни казва, че дойде при него майка му и братята му, но поради множеството не можаха да се приближат до него и тогава пратиха да, да известят и казват, братята ти и майка ти стоят вън и искат да ти видят. Което означава, каквото и да правиш, спираш на момента. Мама е тук, братята ти са тук. Кръвната ти връзка е тук. Ти трябва всичко да спреш. Исус би трябвало да спре, да се затвори бележките, да се затвори а, всичко, което прави, да стане и да тръгне при мама. Обаче отговорът му е уникален. Текста казва, той му отговори, моята майка и моите братя са тези, които слушат Божието Слово и го изпълняват. И тук, мили брати, и три искам да обърна внимание. Исус не говори нещо, което е неуважително към, към майка му или към братята му. Тук има една много здрава духовна истина, на която ние трябва да наблегнем. Много често ние си казваме аз съм от стар християнски род. Е, колко поколения има вярващи? Имаме плътска връзка, кръвна връзка с хора, които са вярващи. Или си казваме, аз повярвах преди, преди 10 години и, и, и все едно съм, номер едно Исус казва, не, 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 не. Не е кръвната връзка, не е опитностите, които имаш, а дали днес ти стоиш в моите нозе и слушаш и изпълняваш думите, които аз говоря. Моя майка и мои братя са тези, които слушат Божието слово. И го изпълняват. От гледна точка на контекста, Исус говори в контекста на евреите. Това е еврейски народ. Еврейският народ е блажен народ, защото на него е дадено Божието Слово, на друг народ не е давано. Еврейският народ е блажен с това, че Божието Слово, което му е дадено, говори за смисъла му, за месията, за Спасителят. И ако еврей, който не признае Спасителят, не отиде в нозете на Исус да слуша и да изпълнява Словото връзката му с Бог се къса. Исус казва: Вие изследвате писанията на еврейските богослови, понеже мислите, че в тях имате вечен живот. И те са, които свидетелстват за мен. Той аз съм вечният живот, и въпреки това, не искате да дойдете при мене, за да имате живот. Та от една страна е едно предупреждение. Не да, е да разчиташ на религиозността си. Не да, е да разчиташ на това от какъв род си. Не дай е да разчиташ дали си дори от еврейски род. Не да, е да разчиташ на тия Не да, е да разчиташ, че преди 10 години си предал живота си на Бог. Днеска къде си? В нозете на Исус ли си, слушаш и изпълняваш Словото? Защото искам да ви кажа, мили братя и да стри, че може да сте най-долният човек според социалната система, в която живеем. Може да сте най-смотания, най-смахнатия, за абсолютно нищо да не ставате. Да не може глава да вдигнете от срам, от състоянието, от греховете, в които се намирате. Но ако сте дошли и коленичили в присъствието на Исус и сте се покаяли за греховете си, и сте готови да слушате и да изпълнявате Словото Му, вие сте на най-хубавото място, където може да бъдете. Но ако вие сте по младежки надут с мястото, от където идвате, с рода, от който идвате, с какво сте правили едно време за Господа, но днеска, ако не сте в Неговото присъствие, има вероятност да бъдете отрязани от Неговото присъствие. Толкова е близка връзката, когато ти защаваш пред нозете на Исус и слушаш и изпълняваш Словото, че Исус казва: Вие сте ми майка и братя и сестри. Толкова близко за Исус е това, когато Ти отиваш да слушаш Божието Слово. Толкова близко си до Неговото сърце, когато изпълняваш това което си чул. Нищо на този свят няма да може да промени тази връзка, когато ти си до него. В Евангелието на Йоанна ни се казва, а на онези, които го приеха, даде право да станат Божии деца, да са част от семейството. Моя майка, моя братя, моя сестри, т.е. на тези, които вярват в Неговото име и обяснява, които се родиха не от кръв, т.е. расова основа, аз съм българин, аз съм руснак, аз съм американец, аз съм това, нито от плътско пожелание, религиозност. Това е с твоята плът, ти да се мъчиш, да, да се доказваш пред Бог с твоите си дела. Нито от мъжко пожелание, физическо раждане. Родил си са в еди кой си род на много стабилни християни, но родени, как завършва текста? От Бога. На тези бе дадено да бъда част от Божието семейство. Исус тук точно това нещо казва. Да, майка ми и братята ми са тук, но тези, които са част от истинското мое семейство, са тези, които са при мене и слушат и изпълняват Словото Му. Което означава, че на религиозността не се опирай. На происхода си не се опирай. На предишни опитности във вярата не се опирай. Ти си семейство с Бога. Както ние искаме да сме постоянно с нашето семейство и да имаме общение ни с други, защото когато се отдалечиме, нещата охладняват, връзките и студяват и не дай се Боже, в някои случай се прекъсват. Така Исус казва, Вие трябва да сте в нозете ми, трябва да сте при мене, трябва да сте родени от Бога. И не знам за вас сама. Като се подготвях и а, като чета тези думи, това е огромна надежда за Тебе и за мен. Представете ли си? От целия свят, от милиардите хора, от най-богатите, най-родираните, най това най най Господ решава, че ще вземе най-долното, това, което се смирява и не разчита на плът, не разчита на происход, разчита... а разчита на това, че има Бог, че има Спасител. И иска да отидат при Него и да се получават от Него. Исус казва на такива хора. Им се дава правото да нарекат Бог татко. Не отче, не баща, а ава. Най-интимната дума, най дума, с която ти можеш да наречеш своя баща татенце. Татко. Господ ти дава тая привилегия. Условието е едно. Да си роден от Бога, да си Божие дете, да си в нозете на Исус и да слушаш и да изпълняваш. Историята е страхотна, изпълване с радост, изпълване с надежда, че няма значение кой си, какъв си, къде си, щом имаш, желание да слушаш, да четеш, да, да пребъдваш, да, да, да се потапяш в Божието присъствие, което ще породи живот, изпълняване на това Слово Ти си, брат и сестра на нашия Господ. И това е невероятна привилегия. Обаче севащата история ни дава загадка за още една привилегия, която е още по-уникална. Да го познаем в много по-голяма дълбочина. Преди малко пяхме една песен «При тебе, Боже мой, по-близ да съм». Не знам дали обърнахте внимание на един от куплетите. Казва «Помага и скръпта, и печелта, и теснотата при Тебе, Боже мой, по-близ да съм. И това е частта върху, която ще обърнем внимание малко повече тази вечер. След тази прекрасна, това прекрасно изказване на Исус, на Божиите истини, кой е майка, кой е роднина, негов, кой може да се чувства като Божие дете, Божий син, Божий дъщеря, Исус казва на на апостолите и в един от тези дни той влезе в една ладия с учениците си и им каза, да минем на отсрещната страна на езерото и отплаваха. Обърнете внимание, инициативата да отидат беше от Исус. Не беше някой от апостолите да му хрумне някаква луда идея. Исус, между другото, като пое инициативата, ни каза, нека да им средата на езерото и да се отдавим. Не, нека да отидем в другата страна. И 23 стих казва, и като плаваха, той заспа. Мато блаженство! Ма то утопия. Преди малко той ми е казал, че аз съм негово дете, аз съм негов брат, аз съм негова сестра. Радост. Ма той може да изцерява, той може да благославя, той е Божия син, той има божествено послание. И не е сред тълпите, 200-300 хиляда човека ми сме. Той и 12-те. И той спи. И ние сме там. И е радост, и е блаженство, и всичко е прекрасно. Обаче, Текста продължава и на тезорото се надигна буреносен вятър, така че вълните ги заплашваха така, че бяха в опасност. Ако четеме в същата история се разказва в Матей и в Марк, там ни се казва, че вълните заливаха, заливаха лодката. Работата е дебела. Работата е доста опасна. И между другото, сред тия хора, четири от тях бяха професионални ребари. Ако тези хора се изплашат, всички трябва да се плашат. И текста ни казва, че всички се изкараха къла. Галилейското езеро е една купа. И вечерта, когато а, топлия въздух, който се е акумулирал цял ден във водата, се издига нагоре, от Средиземноморието идва студен въздух и се образува много, доста често една огромна буря. И там, както нищо няма, изведнъж една буря идва и може да смачка всичко, което е в езерото. Та това е ситуацията, в която те се намират. Толкова е опасна, че самите а, ученици се бяха оплашили. И четирима от тях бяха професионални рибари. Нека да се замислим. Те са в лодка с човек, който е с божествен происход. Който говори божествени думи и тръгват на път за божествена мисия. Трябва ли да има проблем? Трябва ли да има буря? Ме, не, ама да, има. Защо е тази буря? И още повече, причината да са в тази трудна ситуация е, че Исус ги накара да влязат в бурята. Има ли сти момент, където, е, ако не бях направил това, нямаше да се случат тези работи. Или ако сега не бях запалил колата, нямаше да стане това нещо. Е, тук е някой може да каже, е, баш пък, сега ли Исус реши да се качим в ладията и да отидем от другата страна на езерото. И учениците, реакцията им е нормално, учениците му го събудиха и казаха, учителю, не те ли е грижа за нас, ще загинем. И текста казва, Исус стана. И тук е интересно да обърне внимание, бурята не събуди Исус, но виковете на неговите ученици го събудиха. Проблемите на този свят, не събарят Бог. И няма никога да го съборят. Но Твоя и Мой глас, като Божие дете, извиквайки за помощ, прави Бог да, да се събужда, да се активира, да действа за нас. И за, в, в псалмите дори казва Той, който пази Божия народ, не задрямва и не заспива. Той постоянно бди на Тебе и на мене. И като се изправя, не знам какво са очаквали учениците да стане. Сигурно на едно място ни се казва Павел, като изпада в корабокрушение, сини вриги опасват кораба. Нали? Да, не, да не са разби от бурята. Какво ли са очаквали да, да стане в тази ситуация? Исус се изправя и текста казва заповяда на вятъра да стихне и каза на езерото тихо. Замълчи. Вятъра отихна и настъпи мъртва тишина. Четейки другите евангелията, разбираме, че и водата се успокои, но думата, която се използва за водата да се успокои, означава, че тя стана като огледало. Не знам дали сте били някога в ветровито време или такива работи на язовира, примерно. Колкото и да духа вятър, в момента в който вятър спре, морето продължава да се люшка. Тук текста ни казва, че всичко става като гладко, като стъкло. Е, това, мили брати и сестри, е чудо. Това е чудо. Когато сред твоите проблеми ти извикаш към Господа, той има силата и властта да каже на всичко тихо и замълчи. И след това им задава един въпрос. Къде е вярата ви? До този момент те са били свидетели на, на дела невероятни. Има два въпроса, които се задават Всъщност са три въпроса. Не те ли е грижа, че загиваме? Исус казва, къде е вярата ви? И накрая те си казват, къв е Той? Кой е този, че всичко му се подчинява? И бурята, и вятъра, и морето. Когато си в нозете на Исус, ти имаш уникалната привилегия да научиш невероятни неща за Бог за Неговото естество, за начина по който се е открил на хората, за Неговата любов към Тебе, за Неговата грижа, че е дълго търпелив, че е много милостив, че те благославя, Разбираш как това благословение не е нещо ново, ами откакто свят светува, Господ е обещал, Господ се е заклял. Научаваш за Давидов завет, на Божията вярност, научаваш за новия завет, който е в, крът, в кръвта на Господа Исуса Христа. Не е вече в биволи, в, в телета и в такива неща. Разбираш какво е спасението, как се спасява човек, разбираш как да израстваш в Господа, разбираш как да се укрепваш. Блаженни, невероятни неща. Като четеш, не можеш да спреш. Толкова е уникално. Като слушаш проповеди, сякаш не ти се иска да спрат. Защото това е живот, това е живот, това е живот. Псалом 119 казва, Твоето слово е светилник на нозете ми и виделина на пътеката ми. Изведнъж в този мрачен свят на тебе поради Божията благодат ти светва. И словото, което Бог оставя, не е само една светкавица, чат пат да святка, ами е светилник и виделина на пътеката ми. И ти знаеш къде да ходиш, знаеш кой е Бог, знаеш какво е отношението. Голяма привилегия е човек да стои в нозете на Исус. Обаче има една друга привилегия да влезеш в лодката с Исус. Защото тая друга привилегия е уникална поради това, че няма да е утопия, радост, веселие да се прегръщаме спасители тук пред нас, а се извива буреносен вятър, който заплашва да обърне лодката и да запълни лодката. Уникалната привилегия е да влезеш в лодката с Исус и да минеш през невероятна трудност с Него в живота ти. Тук теорията относно Бог, Библия и такива работи няма да ти помогне. Господ така ще ти разчекне ума, че няма да побере нещата, които стават в тази ситуация. Всички знания, всички традиции, всичката религиозност, всичко, което имате, се изпарява на момента. Това е Божият начин, в който той ти учи, напълно да му се довериш, за нищо да не можеш да разчиташ на себе си. По средата на езерото и опитни да са били рибари, няма. Умрели са от страх. До степен, че тръгват да. Нека си признаем, да се заяждат. Не та ли е грижа, че загиваме? Учителю, учителю. Чрез болка, чрез страх чрез притеснение, чрез трудност, изправен на ръба на живота си, изправен на ръба на трудностите си, изправен на ръба на абсолютно всяка една част в живота ти, ти трябва да се научиш да се доверяваш на Господа. И това е най-великият урок, който всеки един от нас може да научи. В неделя говорихме за трита белега на това, дали вярата ти е истинска. И първото беше дали имаш Дела на вяра. Дело, извинявайте, едно число. Дали имаш дело на вяра. И това е момента, в който ти се учиш, мъчиш с Божия помощ да се доверяваш на Господа във всяка една ситуация. Между другото, седем от чудесата и знаменията на нашия Спасител са свързани с вода, с лодка, с риби, с нещо от този род. Четирима от неговите ученици са професионални ребари, което означава, че Бог иска да каже, частта, където ти си най-уверен, частта, където ти си професионалист, частта, където ти и е да табутнат на сън, всичко ще знаеш. В тази част аз искам да ти покажа, че без мене си нищо. И това искам да ви кажа, мили брати и стрие, благодат от Господа. Да можеш да осъзнаеш, че всичко, от което имаш нужда, е да си в Неговите нозе и да слушаш и да го живееш. И това става чрез опитност с Господа. Може би някой се задава въпроса, е чак пък през такъв зор ли тези хора наистина се притесняваха за себе си? Защо Исус трябваше да постигне такава ситуация в живота им? Не беше достатъчно само да им говори за Божията сила, Божието величие и Божиите работи, но те да, на практика няма нужда. Досещаме се какъв е отговора. Предполагам, сте прекарали повечето от вас шофьорски курсове. Има две части. Едното е теория, където учиш закона, където учиш нещата. Второто е кормуването, нали така? И на нито едно от двете не трябва да те скъсат. На едното скъсат ли са, не можеш да вземеш изпита. Обаче, едното ако вземеш, няма гаранция, че взимаш и, и другото. Трябва да вземем и теорията, трябва да вземем и практиката. Теорията е, когато четеме, когато сме на църква, когато се окоръжаваме, когато израстваме в Господа, когато това слово започва да се вселява вътре в нас. Практиката е, когато си вънка в бурята. Може да е буря в дома ти. Може да е буря в твоя живот, да има борба срещу греха, то степен на кръв Книгата Еврей казва: Не сте стигнали до кръв в борбата срещу греха, но някаква буря някъде ще дойде. Защо? Защото ти тогава в дейност на практика осъзнаваш кой е Бог. Не само теория, не само религиозност, не само тия работи. Ти вече имаш опитност с Бога. Ти вече имаш преживяване с Бога. Представете си да сте на операционната маса и нали, там като възложат и сте на пълна опойка и броиш от 10 назад. 9, 8, 7 и така заспиваш. Представете си да сте на 4, 4, 3, 2 и да чувате гласа на хирурга. Абе, я дай учебника, че забравих от коя страна е апандисита. Више умрете от страх, отивайки в опойката. Трябва практика. Нашия живот с Бога е основан на Ходене с Исус. Всяка една част от живота ни е основана на ходене с Исус. Бог е най-добрият учител. Няма само теория да ти даде, ще ти даде практика. Да можеш наистина да видиш какво е Господ, да е единствената ти надежда. Момент в който те стопява, както едно злато се пречиства, нагрява се на макс, докато излезе мърсотията. Някой път в твой и в моя живот, така сме я гушнали тая мърсотия, той грях, който имаме, че ако Бог поради голямата си милост не ни нагрее, Тая мърсотия няма да излезе. Ако ни дойде буря в живота ни, ние няма да се опомним. Ако ни дойде буря в живота ни, ще знаем на теория неща за Бог, но няма да имаме тая опитност, с която да сме готови веднага да се хвърлим в Неговите ръце. И до тук какво разбираме? Където Исус има изпитания. Където Исус има изпитания, които се оказва, че са част от Божия план. И в хора, които са тръгнали да вървят в Божия път и да изпълняват Божията воля, има изпитания в живота им. Това е историята с учениците. Те направиха всичко, мота мо, каквото Исус им каза. В ладията да отидем от Атаха. И беше им казал, не се притеснявайте, вие сте Божии деца. Вие сте ми брати и сестри, щом сте тук и слушате Божието Слово и сме на път, тръгнали да вършим Божията воля и без малко да загубят живота си и много е важно да обърне, това не беше от Сатана. Това беше случка, която беше назначена да научат нещо невероятно за Господа. Но преди да навлезем, искам да се върнем обратно към учениците. Втория въпрос, ако се първия въпрос, извинявайте. Учителю, не та ли е грижа, че загиваме? И тук нека си признаем, тоя стих показва нашето естество в голям процент от случаите, когато сме в трудност. Не виждаш ли, Боже, че потъвам? Господи, ти не знаеш къде сме и си седнал да спиш. Погрижи се за мене. Не ти ли пука? Като Трудното в ситуацията е, че това не е грях, който те са извършили и да молят помощ. За такова нещо ти отиваш да се покайваш. Това е нещо, което те вършат в изпълнение на Божията воля и на Исусовите думи. Изпадат в изпитание. Ако сте чели наскоро посланието на апостол Яков, той казва така, смятайте го, т.е. думата е много интересна, думата е счетоводна. Пресметнете. Не, у, идват проблеми, голям кеф, Бог ще ме благослови. Не, смятайте го за голяма радост, братя мои, когато попадате в разни изпитания. Като знаете, че изпитанието на вашата вяра поражда търпение, а търпението нека извърши делото си съвършенно, за да бъдете съвършенни и цялостни без никакъв недостатък. Когато ти изпаднеш в трудност и не говоря, че е грях, говоря за някаква ситуация в живота, която Господ е позволил да се случи. Не заради грях. Ако е грях, там се покайваме. Тук текста казва, пресметни, когато си в трудност. И пресметни нещо, че тая трудност ще произведе в тебе търпение. А търпението, ако стоиш, ще изгради в Тебе нещо невероятно. Вижте как го описва. Нека извърши делото си съвършено, за да бъдете съвършенни, цялостни, без недостатък. В едно изречение има четири невероятни прилагателни. Та когато Ти и аз изпадаме в трудност в живота, когато дойде бурята в нашия живот, разчитай на Господа. Това е момента. В който ти го опознаваш на дълбочина, която никога преди не си можел да го опознаеш. И тази случка има за цел да ти направи съвършен, цялостен, без никакъв недостатък. Да може да се научиш да се доверяваш на Господа. Много често обаче ни казваме, леле, някъде съгреших, що ми имам този проблем? Що ми имам тази трудност? Боже, казваме, да не ти се изкъсила десницата, че не можеш да, да докоснеш до мене. И почват някои, Боже, не ме обичаш, не знаеш къде съм, заспал си, и всякакви такива работи. И тук идваме до втория въпрос. В момента, в тяхната реакция, която казва наставниче или учителю, потъваме, не тъли е грижа, Исус се изправя и казва, къде е вярата ви? Много силен въпрос. Вие стояхте в моите нозе. Тия думи, които чухте, те са живот и истина. Защо не произвеждат вяра в вас? Не знаем къде отиде вярата им. Вярата им отиде във вълните. И апостол Петър, там отиде и неговата вяра. Когато ходеше по вода, направи една-две стъпки. В момента, в който отклони погледа от Исус, той започна да потъва и извика наставниче, помогни ми. Това, мили братко и сестро, е нашето естество, с което ние се борим. Ние знаем Словото, изучаваме го, задълбаваме го. Някои от нас, благодарим на Бог, го учат на Исус. Но идва момента, в който Господ ти казва, айде в лодката заради това, което си научил, как се прилага на практика до степен, че да осъзнаеш, че в трудност единственото, от което имаш нужда, съм аз в тебе и ти в мене. Друго няма да ти помогне. Историята е уникална, защото спомняте си, те си изкараха къла от бурята, която идваше, опитни рибари и това. Обаче на края на текста се казва, че те се оплашиха още повече от нещо друго. Последният стих казва: А те оплашени се чудеха и си казваха един на друг, кой ли ще е този, който заповядва на ветровете и водата и те му се покоряват? От буря дата е страх. Ама трябва повече да те е страх от този, който контролира бурята и водите. Този въпрос, който те задават, показва, че те осъзнават някаква невероятна дълбочина относно Исус Христос. Научи ги за величието на Исус и друго нещо. Научи ги на тяхната слабост. Колкото и да са опитни, колкото и да знаят, колкото и да са от избраните, защото на нали, предишната притча за, а, за сияча Исус каза на вас, ви дарено да знаете Божиите тайни, те научиха, че са слаби и научиха ги, че трябва да са смирени, че те не могат да контролират живота си. Ими ли, братко и сестро, да ви попитам, ако ви осъзнавате колко велик е Бог, ако осъзнавате, че вие сте слаби. И това нека си признаем. Ние с течение на годините го виждаме, ама като цяло по принцип сме, сме слаби. Като осъзнаем, че тая слабост, която Бог ни изявява, е назначена да ни смири. Какво става. Да се хвърлям в Неговите обятия. На Той, който ни е възлюбил, който има силата да окрутява и морето, и, и вятъра. пет истини, на които този текст ни учи. Първата е Бог е реален Бог. Той не е само теория, не е философия, не е религия. Той иска да има лична опитност с тебе. Да го познаваш по и по-близко, по и по-интимно, до степен, в която ти казва влизай в лодката. И накрая ти придобиваш невероятно страхопочитание към Него. Второто е, никой не е извинен от страданията. Няма извинителна бележка, с която ти да отидеш и да кажеш, аз това страдание не е за мене. Страданието е литмус теста, който Бог използва, за да види състоянието и истинността на твоята вяра. Както златото се причиства, когато е нагрято, така и ти се причистваш, вярата ти се усилва, когато минеш през нагряване в живота си. Яков, който цитирахме преди малко, каза първо, пресмятайте, когато сте в такава ситуация, смятайте го за голяма радост, братя мои, не ако попаднете, ами когато попаднете. Очевидно това е част от Божия план за всяко едно негово дете. Трето, което научаваме от реакцията на учениците е, че в трудност има изкушение да се самозалъжеш. Да кажеш, Бог не ме обича, Бог не го е грижа, аз загивам, аз изпадам в трудност. Когато бях в семинарията, един от студентите, който беше, беше на 60 години. И неговото свидетелство беше много силно. Това беше човек, който беше посветил живота си като млад, да преподава. В Америка има така наречено неделно училище, ама за възрастни хора. Неделя преди служба се събират по възрастови групи и той човек 30 години беше преподавал в, в, едно, в една църква, такова неделно училище за възрастни хора. Докато в един момент детето му бива блъснато от кола и смачкано, убито. И неговото свидетелство, няма да го забравя, казва така, аз много се ядосах на Бог, че изговорих думите Боже, аз се грижа по-добре за Твоите деца, отколкото Ти се грижиш по-добре за моето дете. Къде беше Ти, когато синът ми умираше? И каза, точно както моите думи бяха реални, така чух реален глас, който ми казва, Бях там на същото място, когато умря моето дете за Исус Христос. На същото място. Бях там, където и Твоето дете. И ако ми се довериш, от всичкото това лошо, което става, аз ще го превърна в огромно благословение. Този човек преживя, как да кажа, ново новорождение с Господа. Той осъзна нещо много дълбоко във връзката му с Господа, че в момента неговото дете е в Божиите ръце. И той пожела още повече да се образова, за да бъде още по-ефективен служител на Господа. И това е трудно. Когато всичко е наред, много е лесно да си с Бога. Но в момент Бог казва, айде в лодката. Предпоследното, което научаваме е, Научаваме реалността за себе си. Аз бас хващам, че Петър, понеже е машкар и е баш рибар, допоследно е чакал преди да събуди Исус. Допоследно си е мислил, че ще може по някакъв начин да, да се справят. Сигурно си казал, аз съм рибар, той е дърводелец. Той прави лодки, аз ги управлявам. Аз много по-добре ще знам от него в живота ми. Много християни когато говоря с тях и казвам, сподели момента, когато най-много Господ ти е изявил величието си и славата си, почти никога не ми казват след като чух даря на проповед. Почти винаги след страдание, след трудност, след изпитание, защото това е момента, когато Господ чрез голямата ти милост показва, че без Него нищо не можеш да направиш. Момента, в който ти си казал, кой е този че и вълните, и морето му се подчиняват. И последното, което научаваме е, научаваме повече за нашия Спасител. Че той е невероятен. Че няма нищо на този свят, което да може да му се опре. В живота на евреите, в културата на евреите, водата е най- страшното нещо. Преди Бог да оформи земята, спомните ли си Святия Дух върху какво се движеше? Върху водата. Нали така? И беше хаос и Бог трябваше да го подреди един вид самото, самото сътворение. Кое беше това, което погуби земята, освен но и неговите хора? Водата. В историята на, на еврейския народ водата е много лошо нещо. Евреите не са Плаваща нация. Около езерото, да, но кораби, такива работи ни нямаме данни, че са имали. Защо е имало един религиозен, културен страх от водата и изведнъж се появява един, който не само я побеждава, ми може да й каже спри, замълчи, отихни и тя е като езеро. И на те предостът става пълна. Че има един, който е в лодката с тебе, сред бурята, който има контрола над абсолютно всичко. И ти искаш повече и повече да, го, да, го, да научиш за него. Да го опознаеш. Да го заобичаш, защото той е невероятен. И тая вечер, може би, някои от нас са на излизане от буря. Други от нас са в буря. Трети от нас, те първа, ще влизат в буря. Това, което казва текстът е Довери се на Исус. Първо, стой в нозете му. Слушай и изпълнявай. Това е Божията милост към тебе. Думите, които ви говоря, казва Словото, не са празни думи. Това е живота ви. Защото когато дойде бурята, когато трябва да влезеш в лодката, единственото, което ще ти помогне, е Спасителят. Той, който има властта и силата над всичко. Призовани сме да устояваме, като се укрепваме чрез Божието Слово. Четене, молитва, общуване с брати и сестри и прилагане на тези истини в живота ни. Господа ни благослови. Ако сте в буря, стойте твърдо. Молете са, пребъдвайте, Той няма да ви остави. Той е същия вчера, днеска и завинаги. Огромна отеха имаме. Ако не сте, четете се словото. Заяквайте в Господа и силата на Неговата мощ. Бъдете като Йов. Всеки ден той принасяше жертва за себе си, за семейството си, за всичко, което имаше. Йов беше направил така, че Бог да бъде чадърът в неговия живот. Когато излеят пороите, Бог да бъде този, който да пази. Ако беше жена му, тя му каза, прокълни Бог и умри. Гледай, каква, каква мъка е в живота. Ако бяха децата му, нямаше да ги има. А, нямаше да има защита. Ако бяха парите му, имотите му, няма да има. Нашата отеха, нашата опора, нашата канара, нашия чадър е Исус Христос. Нека да устояваме в Него, мили братя и сестри.